Вчера министъра на финансите, госпожа Велкова, даде една пресконференция, в която описа, че ни очаква едва ли не апокалипсис, свръхдефицит. Опитва се да създаде и малко паника, според нас. За нас тази пресконференция е твърде изненадваща. Ще ви кажа от кухнята защо. Отвътре. Госпожа Велкова беше заместник-министър на господин Асен Василев. Нейният ресор беше бюджет. Тя е професионалист по бюджетиране. С нея сме прекарали повече часове в подготовка на бюджета, отколкото с Асен Василев. И в разговори. И аз, и особено министър Гьоков. С нея сме изчислили всяка стотинка в часове наред за преизчисляване на пенсии, за увеличаване на майчинство, на детски надбавки, ваучери за храна. Всичко сме правили заедно. Тя е подписала този бюджет и ни е уверила, че той е реалистичен и че дефицита се движи между 3 и 4%, както за тази година, така и за следващата. Това преобръщане и говорене вчера за нас е твърде изненадващо. Какво се е променило? Каква е разликата между това да бъдеш заместник-министър в редовно правителство и служебен, назначен от президента? Ако държиш на точността и на професионализма си. И то само за 25 дни. Разбираме да е минала година, са се променили някакви показатели, нищо подобно. Та това е така първата питанка, която слагаме. И сега ще започна от фактите, които са необорими и без политически интерпретации и предизборни заигравки. В края на нашето управление Европейският статистически институт отбелязва България първа по ръст на промишленото производство. България четвърта от 27 страни в Европейския съюз по растеж на брутния вътрешен продукт. Тоест, оставихме стабилна и развиваща се икономика на едно от челните места в Европа за пръв път, откакто сме държава в Европейския съюз. Следващо. Оставихме 8,5 милиарда лева в хазната. 1 милиард и половина излишък. От гласуваните от парламента 10 милиарда дълг са изтеглени 1 милиард и половина. Тоест, оставихме стабилни финанси. Пълен резерв, излишък и малко теглен дълг. Въпроси от тук нататък. Какво се случи с тези показатели за 4 седмици? Защо вчера Националният статистически институт отчете, че се срива индекса за бизнес климата в България с близо 4%? За 4 седмици с 4% се срива индекса на бизнес климата. При положение, че бизнесът продължава да си получава компенсациите, които изплащахме и досега. Някой трябва да ни отговори откъде измисли числото 11 милиарда дефицит. Да каже откъде идва това нещо. След като в бюджета е разписан 3,9 дефицит, а за до година 3. Откъде идва, за какво ще се харчи, как ще се финансира. Да не се хвърлят просто числа, да излезе някой да ни говори професионално. За какво става дума. Според нас какво се случва. Първо, умишлено се създават паника и страхове, което е изключително лошо за народа, който и без това е толкова притеснен. Как ще изкара зимата, цени, инфлации, доходи. И допълнително умишлено да си стресираш народа с абсолютно неверни твърдения, че ще има свръхдефицит, ще фалира и така нататък държавата, е безотговорно най-малко казано. Второ, според нас връщат финансови и икономически модел Симеон Дянков, Бойко Борисов. Припомням, министър Велкова призова за рязане на разходи. Спомнете си Симеон Дянков. Постната пица, стягането на коланите и рязането на разходите. Второ, защо казвам модела Борисов. Госпожа Велкова каза, че макар и сега да има излишък, тя призна, че сме оставили такъв, през годините и в ноември месец е имало излишък, но декември отиваме на дефицит. Припомням защо беше така. При Борисов.
До ноември излишъци, декември той яхва джипката, тръгва по страната и през прозореца размяташе едни милиони и излишъка се стопяваше. Това е модела Дянков-Борисов. С тези внушения, които се правят, свиване на разходите и няма значение какъв излишък има, декември ще сме на дефицит, това напомня онова време. Трето, внушават, че нашето правителство е водило неразумна политика и че едва ли не с нея ще предизвикаме някакви апокалиптични прогнози за България. И четвърто, подготвят общественото мнение за вдигане на данъци. Такъв беше един от анонсите на госпожа Велкова. Сега да ви кажем нашата позиция. Уважаеми български граждани, оценявайте ни по резултатите, а не по приказките и предизборните манипулации. Какво се готви да прави служебния кабинет? Разбираме, че готвят бюджет за до година. Очевидно се канят да режат социалните разходи и да заложат дигане на данъци. И пробваха вчера с анонси в тази посока общественото мнение. Искам да сме ясни. Ние от БСП за България сме гарант, че това няма да се случи. И в следващия парламент, и в следващото правителство. Не може народа през идващата зима да мине без подкрепа на държавата. Без социална подкрепа. Бизнеса без подкрепа. А да вдигаш данъци в тази криза е безумие. БСП за България сме гарант, че както до сега бяхме социален стълб, така ще останем и занапред. Служебният кабинет да не се занимава с бюджета за 23-та. Предлагаме. Защото ако заложат увеличение на данъци и рязане на социална подкрепа, следващия парламент и правителство ще прекроим този бюджет. Няма смисъл да си губят времето.